Господин Иманев, какво казват членовете на Стопанската камара? Готови ли са да разширяват бизнеса си или напротив има пречки, поради които ще го стесняват? Големите предприятия в регион Русе искат да увеличат и да разширят своя бизнес, защото между нас са няколко от най-важните предприятия, като започнем от Булмаркет, Дунарит, пристанищния комплекс. Тези така лидери на нашата русенска икономика извеждат региона много напред, както в национално, така и в европейско ниво, защото са с едни много големи обеми. Но русенския бизнес се нуждае от няколко фактора, които ни липсват. Един от тях това е човешкия фактор или липсват ни кадрови работници и служители, които имат доста добра подготовка за работа и с добра мотивация за работа. Това се извършва по няколко начина, или чрез заплащане, или чрез други битови бонуси, които биха привлякли по-кадърни кадри. А дават ли високи заплати работодателите в такъв случай? Работодателите се стремят, не е въпроса в печалбата, което се счита, че е определящия фактор и всички мислят, че работодател задържа парите. Напротив, всеки работодател иска да е най-високите служители и работници да са платени при него, за да могат да се развиват. Но това нещо е една функция, ако мога така да го обясня, или резултат от действията на държавата, защото голяма степен факторите, които ни пречат, освен кадровия фактор, това е ниската образователна система, която подготвя тези кадри. Второто нещо, което е лошата инфраструктура, върху която се работи видимо, но резултатът е много лош за момента. Тоест няма паркоместа, няма чист въздух, няма добри паркови, не е уредена средата за правене на бизнес. Не са създадени терени. Добре, има ли неща, които бизнесът иска, за да бъде облекчен? И какви са те в конкретика, за да му е по-лесно да функционира, да създава работните места, за които говорите, и да дава по-големи заплати? Бизнесът няколко пъти подчертава и иска две неща. Първо, това са монополистите, които се определят от политическото равнище на държавата и региона. Това е енергоносителите. Ток, вода, газ и други, които са производни. Всичките тези неща създават голям проблем, защото първо не са пазарни цените. Второ, създават голям проблем за нас като бизнес, за излизане в конкурентен състав. И третото нещо е, че се определят на някакъв специфичен принцип от регулатора, било то чрез натиск или други вид функции. Следващото нещо, което гледаме, е унищожаването на малкия среден бизнес. Кой го унищожава, по какъв начин? Унищожава се по много лесен начин. Малките магазинчета, малките услуги и прочее, няколко пъти молим, че трябва до 100 000, да речем, евро или до 200 000 лева да се направи лицензионен само режим. Тоест, минимум администрация. Минимум администрация върху малкия и средния бизнес. Но тук говорим конкретика за Русе и региона. Тук, на място, вашите искания какви са, за да постигате по-добри резултати в бизнеса си? Няколко са нашите, иска се съвсем за град Русе. Първо, една добра транспортна система или схема, която в момента не работи добре. Второ, липсата на паркоместа край бизнеса, за да може да се развие възможност за площи. Трето, облекчаване от административния натиск, който се прави с документи. И четвърто, институциите, които са отговорни за контрола, да го правят повече мониторингов контрол, т.е. предварителен контрол, който с наблюдение, отколкото постфактум или с големи наказания и унищожаване на бизнеса, който е сгрешил. Така, вие сте преподавател в университета. Какви са вашите наблюдения? Студентите, които завършват, къде искат да се реализират? В по-големите градове, в чужбина или да останат в Русе? Първо нещо е, че образователната ни система, макар и хубава по закон, не се изпълнява на практика. Второто нещо е, мотивацията на младите хора се е свързана повече не само с реализацията, но и с паричния еквивалент. Тоест, аз 5 години ще дам и тези пари и ще загубя толкова от общественото си развитие.
Тази част като фактор пари плюс обучение е решена в другите страни, защото при нас видимо цената е много по-висока, за разлика и младия човек на Запад в момента европейските страни имат изградени възможности, той веднага започва да работи, да учи, да се развива едновременно, като голяма част от тези неща са в практиката. При нас системата повече е така решена банково, или сядат на чиновите, сядат на банките и започват да учат само теория, т.е. липсващата им практика не може да бъде заместена. И те работят в услугите на града, което е и то в най-лошата им част. А като завършат, какво мислят? Къде отиват? Ами като завършат, съгласно европейския принцип за свободно движение, те отиват там, където се плаща най-добре. Най-добре всеки труд се плаща там, където има развита не само икономика, но и административно-териториална отговорност или единицата работи много добре. При лоша администрация или по-просто много голяма администрация, недостатъчно обучена и некомпетентна, младите хора отиват там, където има ред. Къде отиват? Какво показват вашите наблюдения? Нашите наблюдения показват, че най-добре и най-уредена икономика в момента, като махнем Лихтенщайн, те са Австрия, Германия, част във Франция. Всичките по-вечето мои студенти в момента са, мога да кажа, че следя този процес от последните 10 години. Имаме около 15-20% са в Англия твърдо, с добра реализация. Една част около равен процент, 15-20 пак са в Щатите, но всички други са в Германия и във Франция, с Норвегия много малка част, около 2-3%, но в Швеция и в Холандия много добре са позиционират. С една дума, в Русе почти никой не остава като завърши университет. Това е защото средата, която е създадена като бизнес среда, е много лоша. Ако се върнем на старата позиция, която беше в 90-та година, то тогава бизнесът е свободен, а когато е свободен бизнесът, то е на конкурентен принцип. Пазара, както е определен за чистия капитализъм, решава проблема. Но поради това, че при нас е повече политико-икономически, т.е. политиците решават пазара или го манипулират, и затова бизнеса няма собствена среда и той не може да се развива. Трябва да се отпусне пазара, да се освободи. И това става чрез върховенство на закона.